вода. За Кики баронът, нивовата жена Милка, шефката, за моята любов голяма, до последния си дъх за тебе давам. Място в сърцето ми за други няма, за нейната упора и сила. Айде, Кики барона, Милка патронката на Парк Строй! Авела Кая Гилитаро и майстор Сръчко за неговата кралица Сашка Цончева. Сръчко ще бачка Сашкети харчи и хич не го мисли и шефке. От Тони Монтана, онай Баро, онай Зурал Ландо Буково с най-мощния джип. Талескер Омнияке, патрон Каке и Лили. За най-силната фамилия, пъшеви на здраве на компанията. Шампионите! Силата ни е Кольо Пъшев, Зеленчуковия бос удря ляв десен. И винокаутирва и за неговата шефка, хубавата Елена. Шефката! Митко Мербатов, лесно семейство Керел, къща Пала Деминкаке. Шефкаке! Най-силния на комара Бербатов, шампиона зет като мед. Емо банкера си има къща Палат. Най-красивата жена Сашка и 3 прекрасни деца. Вали Гармини на Кики Кеш и неговата касиерка Зози. И за най-красивия и си най-известния Тони Монтана младши. И за Сияна, шефската патронката Сияна и Антония. Пак им върви с такава фамилия мощна. Номер 1 в Буково Кавела от Тоши патрона, така наречения Попай моряката Лескер Омняке. Спаскаке и патронка и шефската на Попай. Спаска шефката! Харчи си парите, хичне и пука. Спаска Зози, Лена, двете Сашки, Лили и Мила шефките. Викнела Северна и Южна България. От Тони Монтана, онай Зоралан Буковлък, Талеска Пралеска, от Киро барона, нашти перавелен империя. О Кики Кеш, Кольо за братята силата. Най-силната фамилия! Пъшеви, викнела Северна и Южна България. О Митко Бербатов, о Милета Сръчко, на добрите зетове Шулен Сова Керава. Наша перамена ме напои кеш, ние сме хората. Баме си ням думо думесте. О Кики Кеш, ямари сила е праленге. Оле си бари легендария. Тари баро Буковлък за миле Кики Горчило. Баре думо како баре кило барона. И Мила Силески слабо. Свали гарми на Митко Бербатов. Заминка сърцето на Митко. За душата на Тони Монтан. За лишавка. Дайде майстор Сръчко, най-големия майстор в Буковлък. Вали гарми на Милен банкера и Сашка шефката. Викнела Северна и Южна България. Решуне и галената умитко пиштола за нашата гордост, за Сияна шефката и патронка и тарикатка и Зози и Зорали.